че тона влиза в тая игра. Ямбо, това е града. Писна ли ви от фешън хип-хоп? Писна ли ви от поп-изпълнители, които се опитват да редят в рими? Ревете ли, че в България няма underground? Вземете ситуацията в ръце и променете сцената. Станете най-underground-ското MC. Станете по-underground и от миньорите в Златоград. Станете по-олдскул и от Лили Иванова. Рап-композитор ще сбъдне мечтите ви. Новият рап-композитор. Оптимизирана версия на рап-композитор XP. Рап-композитор GC. С невероятни нови опции за създаване на хита, който ще покори местните телевизии и радиа. Продукт тестен от легендарните GP и хитрите мечета. Но нека хвърлим и по-прецизен поглед върху възможностите, които ви предоставяме с този нов продукт. Звукови настройки. Традициите на истинския underground сме запазили хитовата ни възможност за произволен брой ъ-ъ-та в песента. Можете да се ги изберете в над 20 интонации и тембъра, включително и специално семплирани за продукта фрази на устата, играта Мишо Шамара и други колоси на раперистката прогресивна мисъл. Новите пазарни условия налагат и нови критерии за качество. Сега не е важно да липсуваш песента си, за да си бунтар, а дали за 30 секунди ще можеш да напсуваш цялата рода на събеседника до 6-то коляно по майчина линия или до 9-то по бащина. С новия рап-композитор не само ще нахраните цялата рода, но сме включили и невероятни допълнения, чрез които за 30 секунди ще оскверните не само цялата рода на опонента, но и златната му рибка, както и всичките й предци от каменната ера на сам по азбучен ред, разбира се. Темите на парчетата също са съобразени с новите изисквания за андърграундност. Както знаете, според стария кодекс на underground MC-тата, пари, коли, жени по-отделно или комплексно бяха истинските пантеони на прогресивната мисъл, които имат правото да бъдат нареждани в рими. Според новия указ, предложен от 50 Cent и гласуван единодушно от комитета на реперистите, тема официално вече може да няма изобщо. Специално добавената ни система за насочване на песента към определена публика ще създаде от парчето ви истински рекламен продукт, който всяка компания за шоколадови яйца, водни пистолети, биберони или дрънкалки ще закупи за имиджовия си клип. За съжаление, в българската версия на мега популярната програма все още можете да крадете музиката си само и единствено от западни изпълнители. Обаче ви се обещава, че в най-скоро време ще допълним възможностите на софтуера. В крак с всички модни тенденции у нас ще имате възможност да добавите произволни поп-фолк, турбочалга или сръбски елементи, за да обогатите хармонията на композицията си. За улеснение на бъдещите хип-хоп звезди с новата версия на софтуера сме добавили и невероятната възможност за създаване на бекграунд тема в парчето. Опциите са традиционното произволен набор от псовни или невероятната възможност да ги комбинирате. Видео настройки. Оптимизираната версия на рап-композитора вече може да генерира произволен брой полуголи момичета, злато на врата вече и в килограми и брой раперисти в клипа. За бъдещата подобрена версия на софтуера обмисляме и възможността за избор на изкривеност на козирките и ъгъл на завъртане върху тиквата, но това за сега зависи единствено и само от девелоперите ни джедаи. Маските в клипа, разбира се, си остават разклатени. В опциите за избиране на коли за сега сме избрали за българската версия само BMW и Mercedes, тъй като според скромната ни преценка, така или иначе родните звезди не могат да си вземат от приятели нещо повече за клиповете си, а и нали ще си оставаме underground. Облеклото е представено от три опции – камуфлаж, развлечени турби XXL и елегантен анцук. В най-скоро време ще имате възможност да си изтеглите и пач от официалния ни сайт, който ще ви даде възможност да ползвате класическата широка кърпа дънки на главата мой. Невероятното нововведение в новата версия на рап-композитор е възможността за настройки на изпълнителя. Настройки на изпълнителя. Ако сте прекалено интелигентен, прекалено симпатичен или прекалено добре облечен, само нашият рап-композитор ви дава възможност да коригирате характеристиките си, за да останете истински underground. Изберете една от опциите ни и станете най-големото underground MC. Няма основно образование. Недоразвит физически, с говорен дефект, тъптъв длъбнат, с престъпно минало. Рап-композитор. Стани звезда, стани MC.
стани и си тръгвай най-добре. И накрая ще ти кажа само едно. Кръжето, разбра, любела.